Mir vam. A samo tekst na farfoliju. Избрах си това име, защото преди 20 години се ме фарфорих с попадията. По-проклето нещо вие не сте виждали. Какво? По-проклето нещо попадията вие не сте виждали. Добър. Не, не. Вие? Уж всички сме Божи, че да, но тя от дявола да бъде. Вече съм сигурен, че в райската градина Ева оса няма къде е взяла и смята да бъде. Това ми е останало да го Ева от семинария, да пращам ти при Ева. Затова да го Ева. Ева. Да. Затова е побивам се ги стоги. Кога? Жената да го Ева. Кога е вие бие се е късно? Значи с нощи се прибирам и не гледам по пътията, застанала пред една икона и се моли. Господи, направи нещо да бъде. Господи, направи нещо да бъде. Това е мръсница. На началника за опак на мене да бъде. Love you.